Мечтаете да си завърша образованието ли? Успях? Не успях. Сега мечтая да помагам за децата си и всичко съм готова да правя за тяхното здраве. Мечтая да са пример за обществото в да бъдат добри хора, прекрасно. Прекрасно пожелание. Независимо какви ще бъдат, да бъдат само да са пример. Благодаря. Десно. Добре, и ние да начало. Но не можах да направя да бъдат моите грешни. Децата ми да учат, да успеят в живота. Не искам да се оженят малко. Чудесно. Това за децата говори. Може и да. Да ги видя успели в живота. Да са щастливи. Да са независими. Мечтата ми се сбъдна. Мечтаех си да бъда добър баща на децата си и добър дядо на внуците си. Мечтаех си да бъда шофьор и станах. Като по-нагоре не може, защото знаех, че нямаме такава възможност. Браво, един човек да може да е. Аз съм дядо. Желая да бъдат добри внуци и да им се сбъдне желанието да бъдат добри в живота си и да се отнасят добре към хората. Да им се сбъдне мечтата, желая им най-хубави мечти, да са живи и здрави. Ние сме с тях. Преминаваме към четвъртата група. След обяд ще имаме работа и с учителите, така че всичко това, което слушате сега, ще споделим с тях. Сега четвъртата група – помощ от родителите към училището. Значи родителите се изказват, че когато има нужда от тях за освежаване и модернизиране на класните стаи, те са на среща. Второ, ще държат непрекъснато децата в училище да бъдат дисциплинирани. Дисциплина в часовете и дисциплина в занималните. Ще държим за редовно посещаване на училище и ще се борят с закъсненията и безпричинните отсъствия. Друго, ще следим за говоренето на български в училище и ще се стараем да общуваме с тях на български. Това е особено важно и благодаря на моята група, че повдигнаха въпроса. И уважение към учители, родители и възрастни хора. Искам да ви кажа, че уважението към учителите започва от уважението към вас самите и към възрастните по улицата, в семейството. Уважават и вас, уважават и възрастните хора, те ще уважават и вас. Тъй, че от вас зависи това. И за вниманието. Значи имате възможност. Вие имате по едно-две деца вкъщи. При мен съм, говоря за моята група, при мен са 20. Попитайте на кого не съм обърнала внимание. През деня. Кого просто съм изолирала от другите. Няма да знам. Така, искания към учителите и училището от страна на родителите. Това, което ние искаме от учителите, го получаваме. Грижите за децата в нашето училище са огромни. Да се въведе униформа, както навсякъде, да се назначи охрана в училище и нашата група държи да я върши. Така, видеокамери в училище, телефоните да се оставят на народа. Значи, практикувам така и съм доволна от това. Могат не само занимаваме в часовете да се Дани дари добра дара превид кравай, той се радва коледарци, него Господ да се радва, речете дружина, амин! Амин! Може да ми е спокойно и цвят, но мисля,
обичаме. И аз обичам да играя, буквара нов да сичам, приказки и песни, повече да знае, какво е той, че ромче се нарича. България, една е тя за нас, не сменяме за чуждина, тук живее и сметията нас, обичаме си нашата родина. Повече такива инициативи, които да ни събират, инициативи, гарантиращи интеграцията на малцинствата в областта си и в България. Благодаря ви много. Вашето признание ни дава сили да работим. Чудесно. Програмата ви за И бъдеще. казвам без капчица куртуазия. Благодаря ви от сърце. И ние. Тя се приготви от кончени гори и много захар. Уважаеми гости, скъпи ученици, колеги, преподаватели и гости на футболната среща в град Сеново, обявявам победителя от срещата между Сливо поле и Сеново с награда флагче отбор победител. Моля капитана на отбора на Сеново да заповяда при мен. И една хубава топка, с която да продължите да спортувате. Ангеле! Ангеле! Капитана на отбора на нашите гости да заповяда. Вие също получавате флагче за отборна част. И една хубава топка, с която да продължите да тренирате. Надяваме се, когато дойдем на гости при вас и вие да ни посрещнете сърдечно и да направите много хубава среща. Благодаря ви. Среща. Във връзка с програмата всеки ученик ще бъде отличник. Публиката, чио, най-добре се представи отборът на гостите от град Сеново. Победител отбор получава едно флагче. Това е капитана. И една грамота. И другия участник е отборът на домакините, остава като участник в днешната среща. Браво!